Здравейте, днес ще разгледаме Vaortex Defender CCW. Ще започнем с разопакуването, ще обсъдим отпечатъка и основните характеристики, а след това ще се потопим в основните контроли. Така че, нека започнем направо. Когато отворите кутията, ще видите самия оптичен прицел с предпазния кълъв върху него. Ще забележите и доста заплашителен предупредителен етикет, който бързо ще игнорирате. Преди да се заемем с още един важен стикер, нека ви покажа останалото от пакета. Пакетът включва и инструмент за монтиране, почистваща кърпичка, ръководство за потребителя, една мала шайба, в случай че трябва да наклоните оптиката надолу малко. И доста винтове, което наистина оценявам. Оптиката също идва с прикачена планка за пикатиня релса, така че можете да я използвате като резервен офсетен прицел, например. Или, ако предпочитате, можете да я използвате и като много скъп предпазител за ръка. Но ако предпочитате да използвате тази оптика на пистолета си, ще ви трябва монтажна планка с отпечатък RMS. Ако вашият пистолет вече има оптичен срез с отпечатък RMS наклонена черта RMS, можете да я монтирате директно върху затвора. Препоръчвам да използвате момент на отвертка при монтирането на оптиката. Въртящият момент трябва да бъде настроен на 15 инча паунда, което е приблизително 1,7 Нм. Сега е време да премахнем стикера, който ни напомня да премахнем друг стикер директно върху батерията. Затова развийте капачката, махнете втория стикер, върнете всичко обратно и сега оптиката е готова за използване. Но преди да ви покажа контролите, искам да спомена ключовите характеристики. Първо, заслужава да се отбележи текстурата FASTRACK на лицевата част на оптиката. Тя е проектирана да подпомага зареждането на затвора срещу всяка повърхност. Друга характеристика е автоматичното изключване с активиране чрез движение, което изключва колиматора, когато не се използва, и го включва отново, когато се засече движение. Моят конкретен Defender CCW има червена точка 6 МОА. Има и версия с точка 3 МОА. И двете версии използват батерия CR1632 с очакван живот от 9500 часа при настройка на яркостта 6. Има общо 10 настройки на яркостта. Vaortex твърдят, че колиматорът е водоустойчив, но не успях да намеря никаква сертификация за това устройство. Последната характеристика, която искам да спомена, е неограничената, безусловна доживотна гаранция, която е доста рядка в наши дни. Сега към основните контроли. За да я включите, натиснете бутона нагоре или надолу. За да я изключите, задръжте бутона надолу за 5 секунди. Бутоните нагоре и надолу също контролират яркостта. Ако задържите бутона нагоре за 3 секунди, ще активирате или деактивирате режима на заключване на бутоните, който предотвратява случайни промени в настройките. За да активирате или деактивирате функцията за автоматично изключване, задръжте и двата бутона за 3 секунди. Яркостта ще започне да се сменя от най-ниската до най-високата настройка, което означава, че функцията е включена. Ако яркостта се сменя от най-високата до най-ниската настройка, автоматичното изключване е изключено. За да регулирате вятъра и височината, използвайте тези два турета. Едно клик е равен на 1 МОА. И това е всичко за днешното видео. До следващия път!